от Велинград, от бащата раръцата за синовете си, за големият син Боре Териката и за Селиме патрона, и за Муте шампионати, най-вече за жена си, като казва, че я обича много, а пак тя казва, че той е опората в живота. Горде се да слъжат си, казва, че няма такъв във Велинград. Те си направиха всичко от нула, са тръгнати. А сега имат всичко, постигнах много в живота, най-много се гордеят. Със синовете си благодаря на Господ, че ме дари сън. Това, кето съм искал, а душманите да си лаят.